Нека сега разгледаме диетата на някой по-натурален. В този случай Джеси Джеймс Уест. Той е пример за човек с много добра генетика и структура. И това е диетата му, с която сваля мазнини. Той започва деня си с 200 калории в овесени ядки, 270 грама яйчени бълтъци и един банан. Като виждате калориите и макросите на екрана. Сравнително ниско на мазнини хранене, но все от някъде трябва да извадим калории. След първото си хранене той прави кардио на пътеката и веднага след това се запътва за хранене номер 2. Напръсква тигана с малко мазнина и слага пилешко филе да се запържи. След което запича едно хлебче, слага на пилешкото филе съвсем малко подправки за вкус и прави нещо, което да си мисли, че е пилешки бургер. Като консумира пилешкият си бургер с една ябълка и салатка. Той също използва и нискокалорични сосове, които нямаме в България. И освен това хранене, изяжда и един протеинов бар, като макросите и калориите са на екрана. И след храненето отива да тренира. За сега храненията са му сравнително добри. Винаги има зеленчук, източник на протеин и въглехидрат. И просто ако добави малко повече мазнини, ще си остане гладен, тъй като обема на храненията му ще намалее. Следващото хранене след тренировъчното му е една голяма салата. Това да се храни с голями салати е единствения начин да не остане гладен кога и за да си ги овкуси, той слага нискокалорични сосове. И следващото хранене е популяризираното от Грег Досет хляб напоен с яйчени бълтъци, подсладител, протеин на прах и препържен на тиган. Аз препоръчвам това хранене на всички вас да го пробвате, тъй като е много вкусно, както и наяждащо. Като макросите са на екрана. Както виждате, той доста се наслаждава на това хранене и няма търпение да го изяде. И за 500-600 калории си е доста обемно. Следващото му хранене е навън и най-после виждаме малко мазнини в диетата му под формата на телешки бургер. Само месото, разбира се. Като макросите са на екрана. И последното му хранене е протеин на прах, малко овесени ядки и бадемово мляко. И калориите му за целия ден са 2447. Като цяло храненето му е сравнително балансирано. Храненето му ми харесва и единственото, което бих променил, е да заменя телешкия бургер с малко пастърва, примерно, и зеленчуци. И ако трябва да дам оценка, бих дал 8,5 по 10-балната скала. И ако клипчето ви е харесало, моля посъдайте ме тук, в YouTube и в Instagram и напишете едно коментарче за кой да е следващото видео. А ако не ви е харесало, то тогава очаквам хейта ви в коментарите. Благодаря ви, че гледахте.